Не публикувайте до 2100 година. Това стояло написано с тъмно мастило върху запечатана папка, открита в архивите на Националната библиотека, Света Кирил и Методий, в София. Вътре, ръкописно стихотворение с дата 19 септември 1921 година, написано с треперещ почерк. В горния ляв ъгъл, подписът, който всеки българин познава, Иван Вазов. Патриархът на българската литература, авторът на Потигом, националният ни поет, човекът, когото учихме в училище, когото обичахме и почитахме. Но това стихотворение никога не сме чели. То било скрито цели 115 години. Защо? Историкът доктор Георги Петков, който го откри през 2024 година, прочел първите редове, и сърцето му спряло. Видях другата страна, където светлина без края наклонена черта, там няма небе, няма земя, душите пеят и не умират. Иван Вазов, рационалистът, материалистът, патриотът, човекът на възраждането, написал стихотворение за загробния свят. Какво го накара да напише тези редове 3 дни преди смъртта си? И защо семейството му заповяда, скрийте го до 2100 година? Какво се страхуваха да не разкрият на света? Иван Еминчов Вазов, името, което всеки българин произнася с гордост и уважение. Роден на 9 юли 1850 година в Сопот, той станал не просто писател, той станал гласът на една епоха, символът на българския дух, летописецът на нашата история. Потигом, епопея на забравените, нова земя, неговите творби били четени, обичани, боготворени. Той не пишел за себе си, той пишел за всички нас, за страданията, за борбите, за надеждите на българския народ. Но Вазов бил известен и като рационалист. Човек на просвещението, материалист, който вярвал в разума, в науката, в прогреса. В писмата си до приятели той често се подигравал на суеверията, на религиозния фанатизъм, на мистиката. Животът е тук, на тази земя, писал той. Трябва да го живеем достойно, а не да мечтаем за някакъв небесен рай. За него смъртта била краят, нищо повече. Душата. Просто думи на поетите, метафора, но не реалност. През последните години от живота си, обаче, нещо се променило. Приятели забелязвали, че той станал по-замислен, по-тих. Усещам как времето ми наближава, споделил той с близкия си приятел писателя Пенчо Славейков през 1919 година. И започвам да се чудя, нима наистина всичко свършва. Толкова красота, толкова любов, толкова живот и после нищо. Не може. Славейков записал тези думи в своя дневник, но не им обърнал особено внимание. Поетите често философстват, мислял той. На 19 септември 1921 година, 3 дни преди смъртта си, Иван Вазов седял в кабинета си на улица Вазов, 11 в София, къщата, която днес е негов музей. Бил слаб, изтощен, болен. Сърцето му отслабвало. Лекарите казвали, че не му остава много време. Семейството било до него, грижали се за него. Но в един момент той помолил всички да излязат. Искам да побъда сам, казал той. Имам нещо да напиша. Племенникът му, Асен Вазов, по-късно разказвал, Чичо Иван седеше на бюрото си цял час. Писеше бавно, с треперещи ръце. Когато излезе от стаята, беше бледен, изпаднал. В ръката държеше лист хартия, сгънат на две. Даде ми го и каза, запечатай това. Не го публикувай. Никога. Поне не докато съм жив. И не след смъртта ми. Може би след 100 години, когато светът вече ще е друг. Попитах го, какво е написано там, Чичо. Той ме погледна с умислени очи и отговори, истината. Но хората още не са готови за нея. Асен изпълнил желанието на Чичо си. Сложил стихотворението в плик, запечатал го с восък и написал отгоре, не публикувайте до 2100 година. След смъртта на Иван Вазов на 22 септември 1921 година, Асен предал плика на Националната библиотека с инструкция: съхранявайте в архива. Не отваряйте. Библиотекарите уважили волята на семейството на великия поет. Пликът бил поставен в специален шкаф в затворената част на архива и забравен. Минали десетилетия.
Двете световни войни, комунизмът, демокрацията, новият век. Пликът си стоял на рафта, необезпокояван, скрит под слоеве прах и време. Никой не питал за него. Всички забравили, че той съществува. До 2024 година. През пролетта на 2024 година литературният историк доктор Георги Петков изследвал архивите на библиотеката за своята книга за творчеството на Иван Вазов. Той претърсвал документи, писма, ръкописи. И в един от шкафовете, на последния рафт, съвсем отзад, намерил стар плик с двусъчен печат. Надписът върху него го накарал да замръзне: не публикувайте до 2100 година. Иван Вазов. Сърцето ми започна да бие като лудо, разказва доктор Петков. Иван Вазов. Непубликуван текст. Как е възможно? Той отнесъл плика при директора на библиотеката. Дискусията била дълга. От една страна, това е последната воля на великия поет. От друга, вече са минали 103 години. Светът вече е различен. Хората имат право да знаят какво е написал учителят. Накрая решили: отваряме. Когато отворили плика, вътре намерили 2 листа хартия, покрити с познатия почерк на Вазов. Отгоре, с ясни букви, видях другата страна. Под заглавието, датата, 19 септември 1921 година. Доктор Петков започнал да чете, и очите му се насълзили. Това било стихотворение. Но не като другите стихотворения на Вазов. Това било лично, интимно, трепетно. Признание. Откровение. Първите редове гласели: видях другата страна, където светлина без края, там няма небе, няма земя, душите пеят и не умират. Видях лицата на любимите, баща ми, майка, братя, те ме посрещат с усмивка, сякаш вчера сме се разделили. Смъртта не е краят, приятели мои, не вярвайте в тъмата. Тя е само врата към дом, където бяхме преди да дойдем на тази земя, да учим, да страдаме, да обичаме и да губим, за да разберем накрая. Доктор Петков четял бавно, с благоговение. Това беше гласът на Иван Вазов, но различен. Не патриотът, не будителят, не летописецът на история, а човекът, който стои пред смъртта и разказва какво е видял. В средата на стихотворението имало редове, които звучаха почти като молитва: не дейте да плачете, когато дойде моят час, защото аз ще бъда там, при светлината, при любовта. Ще ви гледам отгоре, не от някакво далечно небе, а от тази вечна светлина, която е навсякъде. И накрая, последните редове, които оставили съмнение дали стихотворението е завършено или поетът е спрял, защото не е имал сили да продължи, пише това не като поет, а като човек, който види истината. Може би ще ме нарекат луд, може би ще кажат: старецът е бередил. Но аз зная. Видях. И вярвам. Смъртта е илюзия. Любовта е вечна. Душата не умира. Край. Под последния ред, подписът: Иван Вазов. 19 септември 1921 година. Доктор Петков седнал тежко на стола. Ръцете му треперели, докато държал листите. Това било сензация. Ново произведение на Иван Вазов, написано 3 дни преди смъртта му, в което той признава, че вярва в живот след смъртта, в безсмъртието на душата. Човекът, който цял живот е бил рационалист, в последните си мигове признава: има друга страна. И той я е видял. Но защо е поискал да бъде скрито? Доктор Петков открил отговора в малка бележка, сгъната заедно с стихотворението. С треперещ почерк Вазов бил написал: скрийте това, докато светът не е готов. Боя се, че ще навредя на репутацията си. Ще ме нарекат мистик, суеверен, слаб. Не искам хората да мислят, че в края съм изгубил разума си. Но истината е по-важна от репутацията. Затова оставям това да бъде открито, когато времето дойде. Нека тогавашните хора решат дали съм бил прав. През юни 2024 година доктор Петков публикувал стихотворението в литературното списание «Съвременник», заедно с статия, разказваща как го е открил. Реакцията била експлозивна. Литературната общност била в шок. Как е възможно Иван Вазов, националният ни поет, да е написал такова стихотворение? Някои казали, че това е фалшификация.
Други, че старецът действително е бередил преди смъртта си. Но експертите по почерка потвърдили, това е автентичен ръкопис на Вазов. Това променя всичко, което знаем за него, казал литературният критик професор Стоян Генчев. Ние мислехме, че Вазов е бил рационалист до края. Но явно в последните дни той е преживял нещо, което го е накарало да промени възгледите си. Може би е имал видение. Може би умиращият мозък му е показал нещо, което не можем да разберем. Но едно е ясно, той е вярвал в това, което е написал. Но случаят с Вазов не е единствен. В архивите на големите писатели често се крият такива тайни стихотворения и писма, написани преди смъртта им. През 1910 година Лев Толстой написал писмо до близък приятел, в което споделил: "Видях я, видях смъртта. Тя не е тъмна, тя е светла. Не се страхувам повече." Писмото било скрито от семейството и публикувано едва през 1960 година. През 1965 годината С. Елият, преди да почине, написал последно стихотворение, в което казвал: "Смъртта е само начало." Издателите му решили да не го публикуват, не отговаря на стила на поета. През 1973 година Пабло Неруда, в последната си тетрадка, написал: "Видях отвъд. Има нещо там. Нещо прекрасно." Тетрадката била скрита от близките му и публикувана едва през 2014 година. През 1997 година Алън Гинсбърг, американският поет, в последната си седмица написал писмо до приятел: "Не се страхувам. Виждам светлина. Знам, че ще продължа да съществувам." Писмото било публикувано едва след 10 години. Защо толкова много велики писатели, известни със своя рационализъм и скептицизъм, в последните си дни пишат за загробен живот, за светлина, за безсмъртието на душата? Случайност? Или може би когато човек наближава границата, той наистина вижда нещо, което останалите не виждат? Стихотворението на Иван Вазов сега е достъпно за всички. То се изучава в университетите, анализира се от литературни критици, обсъжда се по медиите. Някои го приемат като доказателство, че дори най-рационалните хора в края разбират, има нещо отвъд. Други го виждат като трагично свидетелство за страха на умиращ човек. Но никой не може да отрече силата на тези редове, искреността на този глас. Иван Вазов ни остави не само "Потигон" и "Епопея на забравените", казва доктор Петков. Той ни остави и тази последна песен, песен за надеждата, че смъртта не е краят. И може би точно това е най-големият мудър за нас, да не се страхуваме. Да знаем, че има друга страна. И че там ни чака светлина. А сега въпросът към вас: готови ли сте да приемете, че дори най-рационалните хора, когато застанат пред смъртта, виждат нещо, което ги кара да вярват? Че може би Иван Вазов, нашият национален поет, е бил прав. Че смъртта наистина е само врата към друг свят. И че душата, както той е написал, не умира. Пишете в коментарите какво мислите за това стихотворение. Променя ли то възгледите ви за Иван Вазов? Вярвате ли, че той наистина е видял другата страна? Дайте лайк, ако смятате, че това стихотворение трябва да бъде включено в учебниците по литература. Абонирайте се, за да научите повече тайни произведения на великите български писатели. Защото историята, както се оказва, крие много повече, отколкото знаем. И истината винаги намира начин да излезе на светло, дори след 115 години.